Тубозаков. Ударът на Тубозаков и първо спасяване. Ето че това, което казах преди малко за вратаря Ивайло Петров, явно не е случайно. Тубозаков чудесна реакция обаче. Чудесна реакция на вратаря. Сега няма как да се отрече, че хвана ъгъла. Трика. Удар на Трика, 1-0 за ЦСКА при Дуспите. ЦСКА повежда в резултата. И Леска до гол. Дойде и момента на бомбичките. Леска до гол. Валери Домовчийски. Валери Домовчийски удари отново. Спасява вратаря на ЦСКА. Втори пропуск за Левски. Удара беше с левия крак. Не, градата беше това. Простете. Естествено, ако Данчо сгреши. Удар 2-0 за ЦСКА. Йордан Тодоров извежда ЦСКА с комфортен аванс от два безответни гола при изпълнението на Дуспите. Чудесно изпълнение на Йордан Тодоров в ъгъла, въпреки че вратаря Георги Петков хвана, нямаше как да се реагира. Тя се парзаля, силен удар. Въпреки че е по земята. Удар на Боримиров и отново спасяване на Ивайло Петров. Какъв вратар има днес само отбора на ЦСКА? Мисля, че почти са ясни нещата. След три поредни изпуснати дуспи, две спасени от вратаря, една в градата. Има възможност новото попълнение Флорентин Петре да донесе първият трофей за сезона на ЦСКА, ако успее да отбележи тази дуспа, тъй като отбора на ЦСКА има преднина от 2 гола срещу 3 изпуснати дуспи от страна на Левски. Сега мисля, че румънецът ще е повече от спокоен, тъй като дори да сгреши, инициативата остава и авансът на ЦСКА се запазва. Флорентин Петре успя да вкара той срещу Динамо Тирана, карайки първи гол за ЦСКА. Сега носи титлата на отбора на ЦСКА. Суперкупата на България е в витрината на ЦСКА след това изпълнение на Флорентин Петре.